Вие сте с предаването за София на 101,1 BTV Радио. Още няколко дни до 20 май в склада гостува Софийския международен литературен фестивал с изложби. Една сборна експозиция, която има няколко отделни елемента. Организатор на Софийския международен литературен фестивал е Асоциация Българска книга. Ние сме представили и фестивала, и другите дейности на асоциацията тук в ефира на BTV Радио, но това, което се случи по-рано и от което тази изложба е отзвук, в следващите минути ще разговарям с двама събеседници. Единият от тях в студиото, това е Тодора Радева, която е програмен директор на Софийския международен литературен фестивал, а по телефона ще включим поета и фотограф Владислав Христов, който е един от основните участници в тази изложба. Първо към Тодора Радева. Здравейте, добре дошли. Добър ден. Това, което изложбата в склада обобщава като изминали прояви, събития, срещи на книгите с публиката и на читателите с изкуството. Да, ние решихме специално да обърнем внимание на изложбите, които бяха показани миналата година през декември месец, по време на второто издание на фестивала. Темата ни беше литература от скандинавският север и специално за изданието художникът Рада Якова направи селекции на корици на скандинавски книги, тъй като във фестивала обръщаме внимание на това как изглежда книгата като цяло, като цялостен продукт и скандинавският дизайн, както знаем, е образец за много неща, включително за книгите. И искахме всъщност да покажем най-новите, най-актуалните тенденции в дизайна на корици. Рада направи една прекрасна селекция, която беше на нашата сцена и съответно решихме сега да покажем отново. Другата ни изложба беше на поета и фотограф Владислав Христов. Това всъщност е продължение още от първото издание. Фотографски портрети на световно известните писатели, които посещават в България в последните години. Специално тази изложба, която беше на миналата година, се казваше Усмивката, с която може би той може да разкаже по-добре. Така, ние двамата в студиото сме усмихнати. Сега на телефона и поета и фотограф Владислав Христов. Здравейте! Здравейте, разкажете ни за тези срещи с толкова силни и толкова удохотворени личности, докато в студиото Тодора Радева представяше вашата част от тази обща изложба в склада. Се бях усмихнал и съвсем естествено дойде и заглавието на изложбата Усмивката. От това усещане за общуване наистина с големи, значими хора, които имат какво да ни кажат и които, ако ги чуем, можем да направим живота си и света около нас много по-добри. И така, разкажете ни за вашите срещи с тях. Всяка среща беше много индивидуална и всеки автор се носеше спецификата на не само на своето творчество, но и на своята държава, от която идва. И така се среща с българските зрители, те обменяха много енергия и в крайна сметка аз ги улавях в усмихната състояние много по-често. Т.е. повечето от срещи приключиха в усмивки, като естествено скандинавските автори по-малко се усмихваха, а балканските автори нямаха проблем с усмивката въобще. И общо взето бяха едни много човечни срещи, които зареждаха публиката и допринасяха за това да си изградим една по-пълноценна представа и за самия автор, защото книгата е едно, а самата среща с автора допълва картинката. И 25 големи автори в България успях да снема усмихнати, като единственият контрапункт в изложбата е Ноем, който дойде тук за получаване на титлата доктор Хонорис Кауза. И въпреки, че е Нобелов лауреат и въобще голяма личност в литературата, той отказа да се усмихва. И той е единственият кадър, който е усмихнат в изложбата. Разкажете ни за тази усмивка. Тя е радост от... Как го почувствахте за това, което самите автори и
техните ревностни читатели чувстват един към друг. Какво видяхте в тази тяхна връзка, което на вас ви се стори особено силно и което така вие си го носите със себе си вече като пряк свидетел? Да, особено силните моменти идваха, когато след официалното представяне на някоя книга или срещата започват разговора с публиката. И там вече при въпроса и въобще при общуването авторите се откриват и стават много по-човечни и комуникативни. Т.е. служебната част, която приключи. И там вече, освен усмивки, се разменят и реплики за това, кой как е почувствал книгата на автора. Въобще това са моментите на една близост между публиката и автора, който не може да се замени с нищо друго и всеки отнася след срещите нещо различно, но като цяло бих казал, че големите автори са и големи хора, т.е. те са много над древните неща от ежедневието и някак си след всяка среща читателя излиза одухотворен и зареден за по-добро разбиране за света. Но това ми остана като цяло, че след всяка такава среща аз разбирам въобще механизмите и начина на случване на света много по-добре. Така, защото сме се докоснали до нещо голямо, до някой голям и сме осъзнали, че и самите ние сме големи за себе си и за хората около нас. Да, по човешки принцип. Всеки читател и автор не бива да се разделят по големина. Тоест всеки, който се отнася като човек и е с чисто сърце спрямо околните и останалите хора, може да бъде наречен в днешно време голям, защото това е истинската липса на съвременния свят, тази човечност и авторите ни поднасят чрез книгите и чрез общуването, когато се срещат с своите читатели. Благодаря много за този разговор и успех на срещите на вашите фотографии с тяхната публика. Благодаря ви. И аз благодаря. Поета и фотограф Владислав Христов с Тодора Радева, програмен директор на Софийския международен литературен фестивал. Ще продължим разговора в студиото. Аз си мисля, че днес така доста ме изпреварвате с Владислав Христов, защото точно исках да коментирам очевидно за близостта, която срещите между читатели и публика създава и която близост радва, стопля, подкрепя. Това са много важни неща. Да. Той използва думата, но ето сега мисля, че е добре да продължим тук. Всъщност, това е една от основните причини да правим този фестивал. Защото фестивала наистина дава тази възможност читателите лично да се срещнат с автора и лично да изпитат това удоволствие от общуването с него, от разговора с него. Много често, естествено, не се коментира самата книга. Самата книга всеки човек си я чете лично в къщи, но разговора с писателя дава много по-широк поглед изобщо към неговия свят, към това, което той мисли за случващото се в момента. И наистина тези разговори, които дават възможност и нашия фестивал и всяка друга среща с подобни творци, са изключително зареждащи и изключително така вдъхновяващи всеки един от нас. Аз си мисля, с нощи имахме един прекрасен концерт в зала България на оркестър на Класик FM с Марио Пармисано, Франциско Ноя. След това изпитах желание за общуване. То музиката и изкуството го предполагат. Тръгнах по нощните софийски улици и толкова много се зарадвах, че хората сме започнали да се събираме, да общуваме и да се чувстваме заедно. Ето това, което вие казвате вече, чрез изкуството се постига. Тази сутрин града беше по някакъв начин неузнаваем. Всички делови тръгнали на някъде, но това усещане за близост между нас, то си остава. Да, то остава, то е субективно усещане и всъщност колкото по-дълго го поддържаме в себе си, толкова реално света край нас ще бъде променен, защото сутринта си като всички други, просто ние сме различни благодарение на тези срещи. И така се чувстваме по-силни и също така
по-малко самотни, което е. Разбира се, може би разбрали нещо повече за себе си, за света около нас, което също е една от целта на изкуството и на литературата като цяло, защото ние се излизаме обогатени след тези срещи. И така да завършим нашия разговор, това наистина е така, да завършим нашия разговор с това, което предстои от Софийския международен литературен фестивал. Концентрацията на събитие, тя е в един определен период. Сега вече като след събитие, тази изложба, която можем да разгледаме в склада, имате ли нещо друго, което е планирано в близките месеци, за което можете да разкажете, или търпение очакваме? Да, трябва да имате търпение, защото наистина фестивала отново ще се случи от 25 ноември до 13 декември. Това са 3 седмици, в които ще имаме пак възможност за среща с автори, но и всички други събития, които са в нашия фестивал. Отново изложби ще има, кинопрограма с екранизации, детска програма, която специално, на която много държим естествено. Музика също всички изкуства по някакъв начин през призмата на литературата ще бъдат представени и съвсем скоро планираме да обявим нашия нов фокус и някакви основни акценти, с което ще се радваме да гостуваме отново и да разкажем какво предстои конкретно. Вие сте добре дошли, след като опознахме хората, които живеят в скандинавските държави чрез тяхната литература миналата година. Имаме възможност да продължим това усещане в склада. Отново да кажа, че изложбата продължава до 20 май включително. Да, така? Да. Има време да я разгледаме и да споделим тези усещания, тези усмивки и тези знаци на близост, за които говорихме в изминалите минути с двамата събеседници в нашата програма. Тодора Радева, програмен директор на Софийския международен литературен фестивал. Благодаря ви много. Благодаря и аз. И по телефона включихме Владислав Христов, поет и фотограф, автор на единия от елементите в изложбата, която е представена в склада. Роби Уилямс за нещо красиво пее в следващите минути в предаването за София.